Здравейте ви, боксери! Днес ще играем на знака мапа Баба Марта отдавна, защото сега сега си го изтеглих. Не знам как да сложа линк в описанието и няма да слагам. Гледайте на знака клиповете и ще го намерите в неговия линк в YouTube. Аз съм бибоксер. И тук убих една крава, за да имам пържолки да не оглавнявам. Не знам, пишете ми с коя програма да не ми пищи микрофон. Гледайте, тук може да се застане. Има малко дефекти в този мап, така ги нарека. О, да! Но правилата са: играеш на писмо. Аз си играя на изи, айде карай. Сега той бил. Много хубав мапа, виждате го, кратък е, за 15 минути е направен. Там някъде. Хоп, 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 хоп. О. Не, защо? Чакай, на какъв е това мап? Да, знаех си. Разбира се, че мап. Те на спринт може да го съм минал, обаче много бързо трябва. Видяхте. Кой ще ме признае, не знае. Кога ще ме признаете за бот? Не! И това е последната ми пържола. Не искам. Не. Не знам как да направя сървър. Моля, обясните ми как да се направя сървър на Майнкрафт, за да снимам само аз и да Warcraft 7. Моля ви се. И вече ще мина този мап, защото ме дразни и ако не успея, спирам клипа и дано да ви хареса. Не. Game Mode 1. Така и се качвам. Не мога да летя! Хора, не мога да летя! Мога. Към че мога да летя. Game Mode 0. Хоп. И те го скипнаха, така че опа. Аре бе, флайни. Газ тук. Гледайте, обаче сега мога летя, нали? Това е тъпия ми флай мод. Не, тъпе и туп. И чао.